Здравейте! До сега винаги съм казвала, че имам цветя, сред тях са и мушката, и че ги гледам на северна тераса, и най-важното, че не искат да цъфтят. Тези в момента, които ви показвам, са цъфнали. Ето го червеното, което е хубаво цъфнало. И тук има на пъпило бяло. Ето го. Ето е пъпката. Най-вероятно тези мушката са от скоро засетите, които ги намирам навънка. Видяли цвете и ми харайса, оставено, захвърлено. Взимам го и го засаждам. Ако не му знам названието, снимам го, качвам го в група за цветя и питам. На времето в вестник Всичко за семейството имаше конкурс Моето любимо цвете. Аз кандидатствах с мушкато, но не ме одобриха, защото все казваха, че не е на фокус. Аз го снимах, в смисъл сина ми го снимаше с неговия телефон. В момента си имам камера, фотоапарат камера. Много-много не я ползвам, защото оттам трябва снимките да се свалят на компютъра, за да се качват по сайтове. Използвам камерата на телефона си. В същия вестник участвах в другия конкурс за семейната рецепта. Там не пратих снимка и ми одобриха рецептата гръцка баница. Да получих 20 лева от този конкурс. От цветята минах и на семейните рецепти, но това са моите занимания. Цветя, рецепти, които в повечето случаи са баници, и в момента даже печа баница с яйца и сирене и малко ориз, който остана от сърмите с лапът. И така, ако ви харесва това видео, ако ви харесват мушкатата, видеото може да лайкнете, да коментирате, ако мушкатата да си ги поръчате. До нови срещи! Също да се абонирате за YouTube каналите ми Валентина Псалтирова на кирилица и на латиница.